Модерна транспортна инфраструктура, производство и пренос на електроенергия и развитие на пограничните райони. Тези три направления очерта президентът Георги Първанов за българо-сръбските икономически отношения на съвместен бизнес форум. Представители на деловите среди и от двете страни смятат, че признаването на независимостта на Косово от България не смущава икономическото сътрудничество. Дали сянката на Косово тегне върху търговските отношения? Имаме всеки ден от България бизнесмени, които проверяват дали е климатът същия, дали е условията същи и никакви проблеми сега няма. България е на 12-то място сред чуждите инвеститори в Сърбия и на второ по брой приватизирани предприятия.